Комбо от смешки. Гледай до край. Вика ми, ти си просто един работник. Ало, скъпа, аз поне работя с ръцете си, а не с устата. Ага. Един кандидатствал за работа да стане гробар. Наели го те, както и да е, отишъл той с 4 стари гробари, имало днеска 4 гроба да се изкопаят. И той почнал, ама 4 гробари, те си седнали, гледали го как копае, пинали си лимонадка, пивали си биричка. Ама той копае вече на жега, целя се поти. И по едно време вече таман на последния гроб, едвам се движи, приближава на възрастна бабичка и го питала: абе синко, каза, къде е 8-ми гроб, 9-ти парцел? Той такъв я погледнал след толкова с работа на тая жега, изтрил се и рекал: ама що иди да ти кът ни помните, бе? Да знаете едно нещо от мен, че мъжете с бради изневеряват повече от жените с мустаци.